И здравейте YouTube, аз съм DaBullet.bg и днес е втори епизод на оцеляване в една готина сервер, тук сме се наредили аз и Каспи и двамата админи и Зигис и Evil Sept. Сега ще ми кажа, кажете. Да, казвам Хи на YouTube. Казвам Хи. Ой, чакай. Добре, така Евил си избива крави, не знам защо. Хубаво, ние може да направим някакво видео. Така се Евил Сеп да цикаме, той ще направи. Не знам, може да не се познаваме, моля си да изкай такива. По-така. Виждам. И добре, след първи епизод решихме да не снимаме, защото ви беше, мислех, че ще ви е доста тъпо да гледате как търсим хоум. Аз търсим хоум. Търсим място за хоум. И... пита дали мога да кажа нещо на YouTube. Да. Та тъпа крава направи на лучвак. Къде да ти гледа? Глеждам тая отдава. Видео settings. Добре, къде беше това? Значи YouTube задължително трябва да гледате с порта 25564, защото има някакъв бъг. Аз ще остава IP описанието. Опа! Не! Мерси, да. Не. Аре си изедъл. И аз ще поизнасилвам малко прасета. Колко чаровни отзад. Ей! Бягай, ама! Не бягай, бе! Бах ти курванската прасе, гледай, аз го гледай, той ми пуска на... Ти да това, бе! Не псувам. Да! Ах ти курванската прасе. Това не са... Защо псуваш по време на клипа ми, бе, мангал? Добре, ела насам. Пише ми flying hacking on the... Access detected, please wait 5 секунди. Дай, добре, мисля, че съм хак, хубаво. Катера се е по... Охой... И аз се тупа да виж. Чакайте секунда, че ме мързи да го пиша. Не пиши тъпа yes. Няма пише О, сервер има и резиденция. Погледни, виж там има някакви места, може да си го направим хоумчето някъде е тука. Тука примерно. Добре, аз прибивам крави, защото ми трябва кожа. Хубаво. Аз имам вече 13 кожа. Чай да видя къде ще е място за хума. Къде ще ни е хума. Дай нещо в този байм, беше какъв е грозен, но да, знам, че е грозен, ама човек половин час ходя още не мога да набера хуми. Аз хубаво ще търся. Сега дай напред само. Ако някой ви гриф изпока има корпотек, ще го намерим и ще го джайл. Или бам. Май, как си стърси. Искаш ли ядене, бе? Аз имам 24 форжоли. Не знам аз също игра с F5, чакай. Ой, града, момче. Тук мога да изкопавам малко града. Чакай. Да, аз верам. Не, аре да не губиме време, аре да ходим на някъде. Айде. Абе, защо и двамата са в АК, е? Защото пичо. Къде ти да, бе? Ти не ходиш ли по мене, бе? Ми не, бях АФК за секунди. Аз... Да, видяхте. Гледай го чак къде. Добре, имам чувство, че са малко по-малко лаги. Знам ли? Аз тъкам с... Чай, 30 фокуса. Аз 15-20. Пак те загубих, бе! Ти като си невнимателно, момченце, какво да правят да си... Гледай го шибания лак! Ще крашне! Не!
Не им проваля клипа. Добре, бе, изигас. Напред да приеми, че има тъпа. Ама приемам ти, момче. Добре. Приех ли ти? Да, до тебе съм. Да. Да, пише ми, че ако още един път на... Ударихте да ме видиш. Аз те вижда. И ми взимаш по половин сърце, мангасари. Аз те ударих с пържола. О, Лена, как щях да скоча в тази лава? И аз. Нас не ни слуша главата. Батек, ви сте просто ти по телевизията, дето гледам, бе, контролерки. Гледай какъв хубав байл. Не. Или да. Той е по-хубав от това. Тук може, бе. Тук може. Искаш ли тук си направим къща, да изчиснем този дърт, виж? Тук. Чакай, там виждам шугаркейн. Тук искаш ли? Тук. Може, бе. Циганче. Глей. Мале, как лаги този сървър. Аз минах и ти ги обрах. Как си ми го обрал, бе? Мерси, че ме обраш. Ударих ли те? Не. Добре, аре да такова. Аре, няма да е тук, дай ще ходим още на там. Това... Какво намерим Village Point? Да, аре. Това в трио. Виждам овце, няма легла. Имам, аз имам. Не съм си го направил легло, ама си имам материалите. Ясно съм. Добре, леко лагва, даже не леко, доста лагва, но извинете, поне си цъкам на двамата, почти никой не ни пречи. Аз нямам лак. Ти нямаш. Добре, не мога бия овцата, ама как ти да. Да, ти нямаш лак, нали? Не ми лаги, не ми цепи се. Минащо само левка. Са една сигурно ще ни свърли. То ме върна 3 купчета назад. Розички, чакай, те розички са ми любимите. Тя преди да лагна си ги обера. Махти се от розата, бе! Овца заспала. Руменчо. Аз ще си ходя по дървета. Не знам, струва ми се, че ще е по-бързо. Са не лагва. Бах ти кеф. Тъпи ли става, лагна. Мъга, виж там, виж, има някакво купче отбрана. Какво купче има? Виж във въздуха! Мъга, какво е това? Това е бедро, това може би е жайла. Ларп жайла. Я си сетни хомо, защото той иска да ни покаже тук нещо. Сетни си го при мене. Добре, аз тук си го сетнах. И? Какво са? Добре, и какво? Какво да правим? Ово, сет си хум. Готово, сет си хум. Даме да си в играта. Просто от конзолата, това не е от играта, това е било. Админчето. Тук мога да си направим. Там, виж ли го е това там, под Джайл? Да, ясно. Това ми е любимото, не знам, там почти всеки път си правим. Дай да потърсиме Village. Аз си го сетнах. Чакай, аз тук ще си го сетна. Чакай, си го сетна при теб. Изиги с мълчиче, ме дразиш яко. Пиши спаун. Защо? И той така каза. Да, и сега ако има евент, просто. Значи евент с... Хубаво. Вижте ми Ender Chest имаше някой евенти, ама аз те неща няма ги ползвам, разбира се. Да, и Ender Chest нямам всеки бутици. И аз съм имам с таки няколко диаманти, ма няма ги ползвам. Три самакирки, дърво, ама няма ги ползвам. И аз няма ги ползвам, аз ще оцелявам. Аз помислиш, ще шпра. Ще си биеш. Така, това е спална, хора, има дупка, която не е готова, така. Не знам. Добре, и сега, какво? Добре, и сега какво да правим тук? Не разбрах. Не знам да покажеш смисъл. Така спална. Вижте го. Готино спалнчето. Аз си пиши хубаво да завите. Не бе, тук вижте какво е хубаво.
Тъпак. Да. А ка ми то пичака как изказа да следва? Воу, това е тази дупка. Не знам, Така слизаш. Скачаш. О, тук имаше ера. Надолу слизай по водата. Не бе. Тук има лава. О, ендърмен. Ела го пребиваме. Маршал. Да, той е почна ендърмен. Его е. Не бе, той не умря. Аз ще го избия. Да, сега се телепортна на майната. О, пара пише хом, там направим хом. Чуй? Да, гледай зомбито. Тук ли ще правим? Хубаво е това място. Не знам. Браво. Тук ли да си? Аре, на хом съм. Добре, виждам те. Къде ще го Ние правим? откъде Да. дойдохме? Ние откъде дойдохме? Е, оттам начин насам трябва. Да, бе, дай търсиме вилич. Тук голям шанс да Ела, е. от тук, ела. Ела, виж. Има някакво хемафродитско дърво и там пак такъв байл. Не видя. Къде си, бе? Аз ти казах да ходиш по мене. Ми лагна! Сигурно. О, хемафродитско дърво. Хубаво местенце. Тъпа се. Чакай, ако видях това дърво. О, име. Чакай, че чупат такава пръста. На мене не. Да, на вас не. Бате, ти си омера, бе. Па и не снимаш, сигурно. Къде отиде, бе? Бате, бе. Виж, бе. Ченковете са ми на малко, стига ми на револва. Каква ти надувам, бе, циганче? Абе, нещо в този бал шивания. Абе, няма... Човек, виж, бе. Ние ходихме до сега е пак тази дупка. Ова гърба. Няма да е то байм, просто търсиме вилиж, бе. Тафтак. Оле, тази дупка тук, каква ти мизерия. Абе, там намерих някаква стена. Виж. Ела. Да, видях. И там горе има някаква къща. Ти там аз живея една къща. Чуй. Къде ги пък къща, бе? Ето там е горе, бе. О, аз ще видя тая. Ама няма грифон, просто не знам. Има нещо, ама... Това някакво направо нарочно. Тук тази къща... О, това тука се води, лар... О, намерих вилич, намерих един селянин. Чакаме, идвам. Ту пак аз питам. Това се... Приеми, момченце. Я. Вилич не намери, бе. А? Е само една къщурка. Чупи букшелфовете. Не бе. Чупим, бе. А то е резиденция, омага. Амра, се, бе, тъп селян, не мога отворя. Извинявай, че те ударих. Там онова какво е? Да, ти леко направи. Добре, бе, има ли защо вилич тука? Онова там какво е? Ела? Чай, че не мога да тръгна. Аз чупих тук едно дърти, тръгнах. Да, виждам ти. Охо, виждам един селянин. То сигурно тук е било вилич. Паднах! Добре. Е, там има един циганин. Дяк. Ма не го килвай, той печага. Джон Трависта. О, тук е пълно с селяндури, бе. То, 7 емералда за едно, Не бе, не, стига, Стив Джон Абе, Трависта. то ще умре. Джон Трависта, за кого го убива, Можехме да съберем 7 емералда, бе. Пах ти. Какво се емералда, за какво? Ти хем не го погледна за... Защото ми лагна. За такова, за онова дет беше намерил с портал, забрах му името. Това щеш да ни заведе за него. Към него. Ма се... Това байла е много тъп тука. Гледай как се формирали, бе. Много си е странен. Уоу.
Добре, ние търсим вилидж, не се чудете, просто много яко да там има една голяма къща в вилиджа и е много яко да се живее в нея. Да. О, виж каква гора, така голяма. В тази циганска е... Мен много ме дразни. Ох, изсипах се. О, тук му намерим вилидж. Можете да сложите Timber Mod. Брат, Кажи, брат. тук му намерим вилидж. Не го ще, не ме кефи. Тогава кажи, служете Shader Mod. Е, то само... Може бе, може да го сложиш на сървъра, май. Ако може Shader Mod, най-добре. Пак те изгубих. О, аз намерих готино байонче. Това каста умея. Много лаги, по едно време си пред мен, по едно време си на 20 км. Оф, паднах. Ма няма ли един... Тук 100% ще намери вилидж. Не се... Това съм стигнал. А ако намерих него ли ще живеем? Пак уния грозни байоми. Ма ние не сме го минали целия, нали се сещаш? Гледай го, бати, А заобикаля, вижте. много мрази така. Аре да се разделиме да търсиме просто. Как като ходим един по друг и става по-бавно. И заминай някакво. Аз тръгнах на някъде. Аз оттам дойдах. Аз ще свърши след мак. Страната си мак. Не. Прибили се. Да, както всеки път. Ого, че ще ходи. То ми лагва и... Добре, дори дърта не ми пусна, хубаво. Гледай, да, то ме върна. Кай дал. Гледай го, бе, спри се, бе. Ома гълмо, че връщаме. Да, ме ми забина на нещо. И на мене. Гледай го, бе, стига. Цепи, стига. Хелси. Какво Хелси, бе? Да знам. Аз мислех, че съм хелпър. Викам Г. Че не пробвам аз. Уоу, ако виж какво намерих това яма. Да вземем ли тия гъбите, го не? Как искаш? Не. Ще имам вилидж. Абе, няма смисъл да живеем в вилидж, но да намери по-хубаво место. Ако намери вилидж, да го вземем картофката и това. Пак не. Да го вземем. Добре. Ого, намерих. И си правиме ферми за животни. Но аз. Аз нямам ядене. Аз имам 4 прожори съм. Изпечени. Да. Аз ги взях, моите 14 бях. Ого. Аз нема играя. Що? Не бе, така пише, аз нема играя. Дай, че викам, що не играеш. Ого, намерих айрон. Аре бе, аз се натупих. Чай, О, че... ок. О, намерих джунгла. Охо, чакай, може да се стъпа до джунглата. Там просто може да намерим вилидж. Мале, бъгнах се в нека. Просто не че до джунглата му има вилидж, ама просто близо до джунглата има един вилидж, който... Ай, в джунглата мога да намерим ви хора. Не, близо до джунглата има един вилидж. Добре, ти тръгни на там, виж, аз ще ходя в джунглата да търся един. Добре, Опа. стигам отдра. И не съм нарочен. Ходи на там, виж, на там, къде са антипели. А къде е шибаната джунгла? Там е. Къде е, бе? Тук бе. Там не е джунгла. Там ли? Аз ще търся Ди.
Чакай, че... Чънко. Ти ходи там, брат, ти ако намериш вилич, да вземеш Чакай се прави видео сетинг, че ме дразни, Чънко е на 16. Какво бинс? Аз съм Чънкова на 16. Бъгнаха си, станаха на 11. Да вземам ли коко бинс? Взимай, бе! Ще си направим бисквити. Чай, че ми лаги, Мен като са ми на 11, Чънковете ми е идеално. 11, моите са на 12. Хайде, моите ще се И найди. последното ядене си отиде. Тук е пълно с коне, бе. Какво са ти ми отбили? Чакай, аз само избия една свиня, тук ми бяга ме дразни. То лак, и аз съм му избил. О, намерих дини! Взимай. Само 2 са, да знаеш. Тук па при мен е пълно с свине. Две, ние ще си ги засеме все пак. Аз ще иззема това, бе. Не, бе. Потикам се, бе. Чай, взел съм 3 такива, взема 3 дърво. Момче, не мога убия ни прасета. Това тъплак. Ще се храна с гнила плът. Аз ще потърся още малко тини. Аз тук хода. Ама намерих Нига гора. Нищо друго. Ти си се върнал на обратно. Негарска гора. Ти ми каза на там да хода, бе, цигънче. От чай сега ще мара думи и ще ходим. Аре направо да минем през джунглата и от другия край на джунглата да излезнем. Аз идвам към нея. Аз съм страната на джунгла. Средата на джунглата. Жу. Аз те виждам, бе. Лаги, бе, дева! Аз те виждам, бе. Не си. За тебе бях. Ете. Не ми лага. Много лаги. Онер хостер, направете нещо, защото... Аз цъкам с едно фут. С 3 пъпаса. Аз едно. Да. Не, аз съм